Здравейте, габровци и жители на останалия свят! Казвам се Невена Екимова, художник съм и съм любител на всичко, що е втора употреба. Много обичам да се ровя в буклука и да намирам там материали за своите инсталации. Днес сме пред музея на хумора и сатирата в Габрово, чийто директор Марги Доровска ще ми помогне за един проект, който сме измислили заедно. Ще посетим няколко габровски фирми, за да видим как те се справят със своите отпадъци и надяваме се да намажем част от тях за нашата инсталация. Здрасти, Нече! Здрасти, Марги! Къде ще ходим днес? Днеска сме в Терахим. Терахим. Това е предприятие за пластмаси. Точно така. Да тръгваме. Здравейте. Маргарита съм аз. Приятно да се запознаем. Невена. Аз съм Добрин Байрактаров, управител на Пластформ и Терахим. Ние произвеждаме бутилки от PET, полиетилен терафталат, полиетилен и полипропилен. Сега ще покажем част от производството на Приформ. Заповядайте в цеха. Да, какви големи торби. Това, което виждате тук, това е всичкото готова продукция за клиенти. В нашия завод произвеждаме около 200 милиона приформи за бутилки. Това е заготовка за 10 литрова бутилка. Цялата продукция, която заминава, е безотпадъчна и е по най-новите съвременни изисквания на Европейския съюз. Тук се оформя формичка. Каква част от материала, който се ползва, се използва повторно? Новите изисквания на Европейския съюз са във всяко едно изделие да има до 30% от рециклирания материал. Сега ще ви покажем и машината за рециклиране. Тази инсталация в момента рециклира приблизително 1 милион бутилки на ден. Може ли да пипна? След като се преработи всичко, става безцветен материал и след това вече се оцветява в какъвто цвят искате. Например, зелено забира. Зелено забира, кафяво забира, синьо за минерална вода, всеки най-различни цветове. Само бирата не ми е ясна защо е в зелено шише. Защо не е в розово? За предпазване и за увеличение срок на годност на бирата се слага една добавка и по този начин ултравиолетовите лъчи не могат да влезят в бирата и по този начин бирата има по-голяма трайност. Все едно слагаш слънчеви очила. Да. А колко пъти можем да рециклираме една и съща пластмаса? Ами за сега може би около 10 пъти. Искам да задам един тъп въпрос. Ето тук видях, че има три дупчици. За да изследват дали материалът е... Тук се намирате в лабораторията, която е за флейк, който постъпва при нас. От всеки чувал се взема мостра. Ясно. После материалът става течен. Това са спагети от пластмас. По време на преработката става течен, след това се охлажда и става както другите на гранули. Гледай, всичкото това са заготовки. Май се загубихме. Ами да, обаче трябва да начиснем копче. А, ето! Много интересно посещение. Това ще свърши някаква работа. Честно да ти кажа, предпочитам по-шарени неща да намерим. А другото им производство правят капачки. Фирма Терахим ни подариха една торба с бракувани капачки, които ще използваме за нашата скулптура. После ще ги дарим на кампанията Капачки за Габрово, която подпомага габровската неонатология. Така и ние ще допринесем и няма да оставим отпечатък.